Ако няма Бог, откъде идва моралът? Добре, да приемем хипотезата. Няма Бог, няма висша истина, няма Създател. Само материя, време и случайност. Тогава нека попитаме нещо много просто. Откъде идва моралът? Кой реши, че убийството е зло? Че предателството е грешно? Че използването на слабия е неморално? Ако сме просто биологичен инцидент, продукт на еволюцията и инстинкти, тогава моралът е мнение. А мненията се сменят. Днес едно е добро, утре остаряло. В друг век престъпление. И тук идва проблемът. Ако моралът е човешко изобретение, тогава няма зло. Има само не ми харесва. Но странното е това. Дори хората, които казват няма Бог, се възмущават от несправедливост. Гневят се на злото, искат правда. Въпросът е на каква основа. Ако няма абсолютна мярка, тогава възмущенията ти, това е просто химична реакция. Но ти не го усещаш така. Ти го усещаш като това не е правилно. Не ми харесва. А не е правилно. И тук философията започва да се пропуква. Защото абсолютни морални закони предполагат абсолютен източник. Закон без законодател е абсурд. Ако няма Бог, тогава никой няма право да каже това е зло. Може само да каже това не ми е удобно. И точно такъв свят виждаме днес. Свят, в който моралът се гласува, променя се, маркетира се и се използва за контрол. Това е и конспиративният момент. Кой печели от свят без абсолютен морал? Не слабите, не жертвите, печелят онези, които пишат правилата. Защото ако няма Бог над всички, тогава някой човек застава на неговото място. Историята е пълна с такива опити. И всички завършват еднакво. С насилие, с контрол, с оправдано зло. Библията казва кратко. Горко на онези, които наричат злото добро. Не като заплаха, като диагноза. И ето финалният въпрос, от който няма бягство. Ако няма Бог, на каква основа казваш, че нещо е наистина зло? А ако усещаш, че има граница, която не трябва да се преминава, откъде идва тя?